Хей, хора! Аз съм Стеф. И аз съм Рок. Добре дошли в канала ни. Първо се извиняваме, че не сме качвали от месец. Сори. Да. Общо взето при нас се случиха доста нови неща. И да, като цяло просто се нагаждахме към новия начин на живот или не знам аз как да го кажа. Но да, затова просто решихме да не си даваме зор и с видеята да си дадем малко почивка. И то си стана един месец. Да, и то си стана един месец, но се надявам да наваксаме. Въпреки, че всъщност след 3 седмици очакваме бебе. Горе-долу, да. Така че ако се пъкне, може и пак да изчезнем за един месец. Може и два. Как ти е? Второ, искаме да благодарим на всички, които са се присъединили към канала през последния месец, въпреки че не е имало видеа. Да. Много ви благодарим на всички, които сте се присъединили, които ни подкрепят по някакъв начин, които пишат коментари. И между другото, много голям интерес има към видеото за България, какво е дава България на света. Което е второто видео. Което е второто видео за канала като цяло. В смисъл, аз дори го броя като първо, защото най-първото просто казвам, че ще има канал и какво, да. За какво ще бъде канала. Това е видеото, което най-малко съм очаквала да се гледа, защото е с възможно най-лошото качество снимки. Толкова трудно ми беше да намеря снимки. Бихме могли да започнем да правим и подобни видеа. Нали, следейки коментарите, виждам, че има някакъв интерес към такива видеа за България. На този етап имаме някакви други идеи и след тях евентуално можем да направим някои от идеите, свързани с България. Да. След това дълго представяне на видеото, да. Най-накрая дойде ред да ви кажем за какво ще е това видео, въпреки че вече сте видяли горе-долу по заглавието. В това видео ще си поговорим за 10-те най-важни приложения, или поне според нас, които са за хора, които отиват да пътуват някъде, било то за първи път или за N-ти път. Всъщност, много от приложенията са доста популярни, обаче има много хора, които не знаят някои така по-тънки функционалности на това приложение, примерно. Първото приложение, на което ще се спрем, е Google Flights. Не съм сигурна дали е приложение или по-скоро като опция в Google, но е доста полезно, особено когато ще летите до някакви места, на които няма полети от тези нискотарифните авиолинии, тип Wizz Air, Ryanair. Всъщност, голямо предимство там е, че се взимат различните тарифи от различните авиолинии и с от всякакви авиолинии. Да, с всякакви авиолинии. Не е нужно само да са нискотарифни, може и да 1000 долара да ви струва, ако искате билета. Да. Но идеята е, че може да ви изготви маршрут, може да ви покаже всички полети, на които трябва да се прекачите, за да стигнете до даденото място и съответно ви показва на кои дати има най-ниски цени на полетите. Нещо, което искам да отбележа тук е, че все пак може да си проверите и в самите авиолинии, т.е. в сайта на авиолинията, защото понякога там пък правят някакви промоции, които явно не са ги изпратили към Google Flights или просто Google Flights не знае за тях. Така че имайте предвид, че все пак трябва да си проверявате и в авиолините. Второто приложение от списъка ни е Google Translate. Да, знам, това е едно от приложенията, което очевидно, че всички го знаем. Но се оказва, че много хора не знаят, че може да се снима с него. Да речем, отивате в някакъв ресторант и няма меню на английски или на български. С Google Translate може да си извадите самото приложение и има една иконка, която е като камерка. Като цъкнете това нещо, ви се отваря камерата и може да снимате каквото си поискате с него. По подразбиране е автоматично да разбере кой е езика, но може да си го настроите и ви, ако примерно не го хващате. Второто нещо, което много хора не знаят най-вероятно, е за това, че има функция, която е за говорене с чужденец. Тоест, аз говоря на български, на него му го пише на английски, примерно. И съответно той говори на мен на английски, и аз мога да чета на български. Това мисля, че не е все още толкова добре развито, за съжаление. Не винаги го хваща. Защото тати, като бяхме в щатите, например, той го пробваше. Но хората като говорят бързо, смисъл като не очакват да ги записват все едно с Google Translate. Да, тази една точка, да. Не се съобразяват да говорят бавно и отчетливо. Да. И не всичко хващаше. Та със сигурност има някакви минуси, но като приложение, което всеки използва в ежедневието си и е безплатно, да, със сигурност
бихте могли да го включите като опция, която да използвате. Айде ти да го кажеш за Maps, аз да кажа за Moodle. Слушай, ти си шефа на Google Maps. Как съм аз шеф? Последно приложение от Google, което ще засегнем, няма да е цялото видео за Google, обещавам, е Google Maps. Мисля, че то също е едно от приложенията, които са супер логични, че могат да се използват за пътуване. Но! Има една опция, която последния път, когато ходих без Роби на пътуване с моята приятелка Ети до Амстердам, ако не сте гледали тези видеа, може да ги видите някъде тук около нас. Последната опция, която беше супер полезна и която съм използвала от Google Maps, е именно тези офлайн карти, които може да си правите и които може да споделяте с човека, с когото пътувате. И друго нещо полезно, което може да се направи от Google Maps, е да си планирате предварително пътуването, като може да си го разделите на категории. Примерно за ден нещата, които искате да посетите, или категория с храна, или категория с музеи, категория с активности, които искате да направите. Просто има супер много опции, които да ви помогнат да си разделите самите неща, които искате да правите. И лично за нас това е супер удобно, защото дори след това, ако някой ви пита, хей, къде бяхте, ние ще ходим там другия месец, може ли малко съвети, директно може да му пратите една такава карта, която вие предварително сте си направили за вашето пътуване. И така най-малкото сте полезни, не само че спестявате време и на вас, и на човека, който ви пита. Друго приложение, което е с карти и което лично аз започнах да използвам, когато се преместих в София преди години да живея, е Moovit. Все повече хора са чували за него, но не знам дали всички тези хора знаят за опцията, че могат да си го нагласяват за дадената държава, дадения град, в който се намират. Той не работи само за София. В самото приложение може да видите абсолютно всички държави и абсолютно всички региони, за които това приложение работи. И когато пътувате някъде, може просто да си смените региона, в който се намирате. Даже ако отворите приложението за първи път в дадената държава, то автоматично ви задава въпрос дали искате да смените региона. Така че е доста полезно, защото е по-конкретно за градски транспорт. Ако ще използвате градски транспорт, ако искате, нали, да си спестите ходене, което на някакви места е доста полезно да си спестявате ходене, определено това приложение го препоръчвам. Не само, нали, и в Google Maps има опция за градски транспорт да ви покаже как да стигнете до даденото място, но при Moovit бонуса е, че обновявате приложението, когато има някаква промяна или в маршрута на даденото превозно средство, или в разписанието, или правят някъде ремонт и трябва от друго място да се хване. Просто от тази гледна точка е много полезно, защото местни хора могат да обновяват тази информация и всъщност да видите в реално време какво се случва. Сега идва ред и на частта с парите. Така, затова тук съм си извадил лаптопа, защото има много статистики и много неща. Много си важен. Аз съм много важен, абсолютно. Държа да кажа, че в това видео няма никакво спонсорство. Никой не ни е спонсорирал от никъде. Сега идва ред и за едно приложение, което се отнася изцяло за пари. Това приложение е Revolut. Най-вероятно много от вас го ползват, но за тези от вас, които не го ползват, нека разясним. Първо искам да уточня нещо много важно. Това приложение е изключително полезно, но ако страната е по-насочена към плащане с карти. Ако в държавата, към която сте се насочили, не е чак толкова удобно плащане с карта и предпочитат кеш, то тогава това със сигурност няма да ви е удобно приложение. Това трябва да се отбележи още в началото. Така, да си имаме уважение. Аз всичко си казах без да ми е написано, ти тук се спаруваш. Така, за хората, които изобщо не знаят за какво става въпрос, Revolut е приложение, което е една виртуална банка. Може да си карате и физическа карта, която е същата като обикновена карта. Банкова карта, да. Пращат ви по почтата. Да, пращат ви по почтата. Самата карта е безплатна, самата пластика е безплатна. Да. Но плащате с доставка. Да. Последно мисля, че беше 5 лева. 5 лева, да. И ви я доставят до къщи по почтата. Да. Което
аз доста чудех и съмнявах дали ще дойде изобщо, знаеки нашите български пощи, но дойде. Всъщност предимството на Revolut пред останалите банкови карти е това, че първо няма такса за самата поддръжка или не знам как да го нарека, но... Всеки месец, която ви е някаква поддръжка тип 2 лева, просто защото имаш карта. Банкова такса, да. Първо това го няма, защото приложението то си е безплатно, всичко е виртуално. Второ, няма такси, когато плащате, когато теглите от банкомат, което също си е сега вярно, че таксите не са големи така или иначе, но защо пък да плащаме? Всъщност има няколко типа планове, които първоначалният този той си е стандартен и е безплатен, на който сме и ние. Всички тези лимити, които ние в момента имаме със стандартния план, никога до сега не са ни пречили и затова просто не сме и добавяли нови планове и така. Работи си напълно окей. За ежедневието е напълно достатъчно. Нещо, което е важно, е как се захранва самата карта. Това става всъщност чрез реална карта. Т.е. вие трябва все пак да имате друга карта, която си е на физическа банка. Но от нея абсолютно безплатно може да вкарате пари в Revolut. И то става за брани секунди. Ако знаете какво правите. Всъщност не е абсолютно безплатно, защото понякога има такса. Колкото по-голяма е сумата. Добре, окей. Okay. Но таксата е от самата банка. Не е от Revolut. Добре. Така че пак банките. Да, пак банките са виновни. Защото, примерно, аз ако искам да си вкарам в Revolut от моята банка пари, да речем 800 лева, имам една такса от 5 лева. Пример. Това са много примерите. Но отново, като ги сложиш тези 5 лева за единичен превод, който правиш към Revolut и направиш сравнение с всички други малки тегления и плащания насам натам, пак излиза по-добре. Друго предимство на Revolut е, че то работи с валути. Именно когато пътувате, може да си напълните картата Revolut с колкото пари предполагате, че ще са ви достатъчни и в самото приложение да ги обмените. Не е нужно да ходите до Change Bureau, да се редите, да носите пари кеш с вас в различна валута и след това като се върнете в България да се чудите какво да правите с остатъка и така да губите пари. Да, но тук всъщност идва и лимита, който казахме в началото за страните, които са с кеш. Защото да речем, когато отидете в друга държава и ви казват в някакъв магазин не може да плащате с карта, и вие нямате изтеглени такива пари, за което, нали, със сигурност не препоръчваме, по-добре да си отидете да си изтеглите 100 лева. Та, ако ви е такъв случай, реално ще имате право на дадена сума, която може да изтеглите от банкомат. И тя, разбира се, ще варира от това на какъв план сте. Да, но пътувайте разумно, винаги все пак си носете и кеш. Така. Защото всичко става с технологиите. Абсолютно. Баба Стефи каза. И от Revolut трябва да взема да ни спонсорира. Ага. Защото им набираме минути, клиентела. 5 минути говорим само за тях. Mm-hmm. Друг бонус на тази карта е, че много лесно става изпращането на пари до приятел или познат или... Непознат. Непознат, ако пращате пари за непознати. Следващото приложение, което отново е много известно, е Booking. Но все пак, за тези от вас, които не знаят, Booking е място, има го и уебсайт, има и на приложение, в което може да търсите места за настаняване. Доста е удобно, както за България, така и в чужбина. И ние го използваме доста често, да не кажа, че всъщност всеки път, когато пътуваме, да, ние не търсим отделни хотели и отделни сайтове, от които да резервираме. Резервираме директно през Booking. Да, примерно това е много удобно, защото хората, които са с куджета, ако не сте знаели това приложение, не знам как сте се оправили по принцип, но ако гледате всеки един отделен хотел, там обикновено може би ще пише някъде във ъгъла позволено за кучета, но в общи линии е много лесно с Booking, защото има примерно филтри с, за това дали става хотел с кучета. И виждат само хотели, които позволяват да влезнеш с куче. Да, което примерно. В нашия случай е доста полезно, така. Защото... Да. В Booking всъщност колкото повече резервирате през Booking, а не през отделни хотели, толкова повече
точки, или то не са точно точки, ми са нива, които се качват. И бонуса, който получавате при различните нива, е, че имате някакви отстъпки, намаления, или пък, примерно, ако няма включена закуска, ще ви се включи закуската, или пък ви се отключват някакви опции, тип безплатна промяна на датите, или да. Безплатен апгрейд на стаята. Да, има много-много. Много-много опции. Та, това също е доста полезно, защото от хотела могат да си ви дадат редовната цена, но в Booking може да имате намаление, което понякога си едни 30%. Да. Което е... Но. И следващото приложение, което е подобно, но различно, това е Airbnb. Но тук разликата е, че в Airbnb са реално хора, а не хотели, които отдават собствените си жилища под... То не под наем, ами... Ако те ще пътуват някъде и да. Жилището им е свободно, вие може да го ползвате. И не само, някои си и не само, да, има някои, които изцяло отделно жилище си предлагат, нали, не да ходиш в къщата на някой. Има и такива, които споделят стая, примерно, и на такива сме попадали. Да. Има, да речем, пише си една спалня отделно, но всичко друго, тип баня и туалетна, кухня и така нататък, всичко е общо и се ползва и от вас, които пътувате, и от собственика. Или пък от други хора, които са поне. В Airbnb няма някакви нива или точки, или поне аз не знам да има такива. И там е малко по-рисковано, защото, нали, не знаете много на какви хора ще попаднете. Въпреки че самото приложение иска снимка на лична карта, както ваша, така и на собственика, нали, все пак, за да... По-сигурно. Да, за да е по-сигурно, по-безопасно. Но въпреки това не се знае на какви хора ще попаднете, ние затова не го предпочитаме и използваме повече, по-често Booking. Следващото приложение се казва TripAdvisor. Отново доста популярно, но може би някои от вас не го знаят. Това е място, където може да намерите всякакви неща. Включително, нали, и за България, но ако отидете на някое ново място и искате да направите нещо различно, примерно да видите някой водопад или забележителност, която местните хора знаят, естествено може да използвате и Google Maps за това нещо, което повечето пъти използваме. Всъщност бонуса на TripAdvisor е това, че там повече хора пишат ревюта. А и понякога на самите ресторанти, на самите забележителности слагат си една лепенка, все едно одобрение. Да, TripAdvisor 10 звезди. Да. И по този начин също, нали, това е някакъв рейтинг, по който може да се ориентирате дали даденото място е окей да отидете. И друго нещо, за което мисля, че сме го ползвали, когато искахме в Гърция да отидем на тези круизи. А, да. Мисля, че за там също, защото там има повече точно такъв тип атракции. Да, около мен. Нали, да. Може да правиш около, примерно 10 км около мен. Следващото приложение е едно доста интересно приложение, което се казва Air Owl. То е... Ако така изобщо се произнася. Е, как да се произнася? Не знам. Air Owl. Air Owl, всеки го казва както си иска, май. Добре, виждате го на екраните, така се казва. Идеята на това приложение е, че той играе ролята на SIM карта. Тоест, както на Revolut сега ви разказахме за виртуалната банкова карта, сега това е в общи линии виртуална SIM карта. Сега, трябва да имате предвид, че това приложение задължително трябва телефона ви да поддържа такава eSIM карта. Това най-вероятно може да го разберете просто като напишете в Google поддържа ли този телефон, вашия телефон, eSIM карта, и той ще ви каже да или не. Това приложение го разбрахме по така доста бърз начин, но дойде в точния момент, защото когато тя трябваше да замине за Аз така говоря, защото много дълго прекара време в Шашт. Как се бях? Нещо се бях изръсила. Да, точно си идваш и... Но, не, и на едното от видеята, като ходех за Andy's Frozen Custard, и казвам, нали, обяснявам кога Andy's Frozen Custard. Не мога да се сетя, не, как беше? Не мога да се сетя. Не, забравих. Забравих думата. И се изцепвам във видеото. Забравих точно как е думата. Забравих просто Европа. С
Самото приложение е, както и Роби каза, използва eSIM карта и може да изберете тази eSIM карта дали да бъде за държава, дали да бъде за континент, дали да бъде за навсякъде, едва ли не. Да. В случая, когато ходих до щатите, избрахме такъв план, който е за държава и освен тези различни държава, континент, цял свят, може да си изберете и план според това за колко дни пътувате и колко гигабайта интернет искате да имате. Всъщност, самата карта не е с телефонен номер, за да звъните. Да. Тя е с интернет. Да. Което, мисля, че вече в нашото ежедневие е напълно достатъчно само да имате интернет и може да се свържете с другите хора по други начини, не само с телефон. Та минималното, което може да си вземете е за 7 дни. Да. Тоест, ако прекарате там само 3 дни, ще имате малко изгубено време, ама по-забрани. Да, но за 7 дни може да си изберете колко гигабайта да имате и може да изберете минималната сума. Да. Но главният бонус, който имате е, че можете още от вкъщи, т.е. от България, да си активирате тази eSIM карта. Може да се активира по всяко време и да е актуална от времето, в което вие сте активирали картата. Не е нужно да ходите до магазин, да се активира, да търсите откъде ще бъде най-евтино и така нататък. Да. Това е удобството на това приложение. И има опция приложението да е на български. Това е важно да вметна, защото след това, когато си поръчате, когато си купите тази карта, има подробни инструкции как да активирате. И самите инструкции, ако английския не ви е силен или не знаете друг език, могат да са на български. Последно десето приложение е eSky. eSky общо взето събира авиолиниите и местата за настаняване на едно, което отново е доста полезно, особено ако не ви се занимава сами да си организирате полети и отделно да си търсите място за настаняване. В eSky има опция да си въведете желаната дестинация и то да ви изчисли и да ви даде варианти за почивка, примерно за 2 дена, за 4 дена, за 5 дена, за колкото дни сте си написали и да ви даде различни варианти, както за настаняване, така и за полети. Разбира се, приложението може да го ползвате и отделно за полети, и отделно за настаняване. Именно затова ние не го използваме много, защото, честно казано, съм намирала по-евтини варианти в Booking, примерно, и по-евтини варианти в Wizz Air Ryanair за полети. Но ако сте човек, който предпочита да си намери всичко на едно... Да, това е за вас. Тадън-тадън! Има и бонус! Така. За това тези от вас, които са останали до края на това видео. Да, точно така. Това е едно приложение, което има го и на телефона, но го има и на компютър. По-скоро това приложение е за хората, които стоят и чакат да пристигне някой. Някъде. Тоест... С самолет. Приложението се казва Flight Radar. И е приложение, което следи всички полети. Отгоре в търсачката може да напишете точния номер на полета, който следите в момента и да видите къде се намира, да видите дали има закъснение и всъщност абсолютно в реално време се случват всичките неща. Ако някой ви е казал, че ще пристигне в 10 часа вечерта и вие може да погледнете и всъщност виждате, че по време на полета реално самия полет закъснява с 20 минути, примерно, или с половин час. В реално време си се актуализира всичко. Това беше всичко от нас. Много ви благодарим, че останахте до край и изгледахте това видео. И ако ви е харесало, ще сме много благодарни да дадете по един палец нагоре и да се присъедините към канала, ако все още не сте, от бутончето Subscribe. Или някъде тук от моята снимка, която ще се появи. Както обикновено, долу в описанието ще бъде профил в Instagram и профила на Роби, ако искате и него да го последвате, да му зададете някакви въпроси. И ще се видим следващия път. Yes!